Въпрос от Алмата. Вие постоянно твърдите, че Творецът това е закон на природата. Това е сила. Въпросът е такъв. Значи да се молим е безполезно? Безполезно е. Безполезно е. Да се молиш, това значи да желаеш. Да желаеш нещо в сърцето си, вътре, в себе си. Това се казва молитва. Така че това, което мислиш в сърцето си, това, което усещаш в сърцето си, това, което истински желаеш в сърцето си, това е молитвата. А не това, което се произнася с думи. Ние не се намираме на някой земен съд, където там граждани, съдии, ще поплачем или нещо друго, като че ли нещо може да се промени. Ние се намираме цялото време в тази точна взаимовръзка с природата. Природата, това е цялото това обкръжение, наричащо се Творец. И всички наши желания, всички наши мисли действат на тази природа и получават обратно от нея реакция. Затова трябва да мислим как да променим сърцето си и разума си, да бъдем правилно насочени. И тогава те ще ми служат за правилна молитва. Значи, ако аз искам сега да пия вода, това вече се казва молитва? Да, разбира се. Всички желания на човек, но това не е така лесно. Трябва да не взимаме под внимание нашите присторени, всякакви външни изказвания, представения, игри, флиртови, там всякакви. Всичко това е външно. Трябва да приемем в внимание само истинското желание на сърцето си. Трябва да се мисли за това как да го поправим, как да го насочим към нужното направление, към нужната цел. И тогава това вътрешно истинско желание ще бъде молитва. Тя ще го и води правилно. А всичко останало не влияе на света. Ние виждаме колко години, хилядолетия, човечеството се моли, вика, страда, плаче, въздига олтари и палени на свещички. Но на кого това е помогнало? На никого. Творецът това не е човек или някакво същество, на което можеш да се оплакваш, някакви външни проявления, да го убедиш в нещо. Творецът това е системата на природата, която чувства всичко, което ние правим със себе си. Всичко, към което ние сами се опитваме да се устремим. Интересно, значи ние сами се опитваме да се устремим. Ако ние не се опитваме, то автоматически работим под това въздействие, което природата предизвиква в нас. И тук вече няма от наша страна никакви допълнителни реакции. Затова не можем да се считаме за нещо съществуващо в природата като самостоятелна част. Ако аз, както природата, съм създал някакъв механизъм, наречен човек, и този човек функционира така, както аз съм го създал, то той се намира вътре в тази природа и няма какво да чакаш повече от него. Но ако той започне да развива себе си, ако той самостоятелно се стреми към целта, ако това създание, това творение започне някак си само да се проявява със своята самостоятелност, със своя индивидуалност, ето тогава ще ме заинтересува. Какво в него се е появило? Негово, лично. Различно от това, което аз в него съм създал. Ето това, допълнителното в него, се нарича молитва. Тоест, какво той желая, освен онези желания, освен онези мисли, които аз съм вложил в него. Ето това ме интересува. Човек се състои от сърце и разум, от желание и от мисъл. Какви допълнителни вложени желания и мисли, ето това вече говори към какво се стреми, какво той желае. И съответствие вече с това, аз мога вече с него да говоря, да взаимодействам с него като с партньор, да го развивам. Той ще се обръща към мен, а аз вече ще взаимодействам с него. Виждали сме, има такива дебели книжки, молитвеници на различни езици. Всичко това, за съжаление, нищо не ни дава. Ние виждаме, човечеството продължава да вика, но тези викови не са в това направление, което иска от нас природата. Природата иска от нас да се обединим. Природата иска от нас да сме интегрално свързани един с друг.
Природата иска от нас да стигнем до единното правило обичай ближния както себе си. Това е главният закон на цялата природа. На чувствено, на умозрително, на нравствено, на разумно, без значение на какво, на всички равнища. Да станем като един, както е един на цялата природа. Само ние сме като някакви егоистични елементи, поглъщащи се един друг. Също така ние със своята свобода на избор трябва да вървим към интеграция с природата. Тоест аз трябва да се отнасям, ето сега около мен са режисьорите, операторите, към тях, така както се отнасям към собственото си дете. В резултат, да, разбира се, това не е така бърз и близък път, но и какво трябва да се случи, това да стане. А ти трябва напълно да се убедиш това, че напълно зависиш от тях. Трябва да си отвориш очите, затова е съществува наука Кабала, която и разкрива всичко това. Затова се и казва тайна наука. Тя ти открива връзката между нас, която е скрита от нас. И когато разкриеш тази взаимна връзка, на теб не ти остава друг избор. Ти я изпълняваш. Тоест трябва да се учи. Не само да се учи, а да се разкрива системата на взаимовръзката между хората.